Без преувеличение мога да кажа, че Витоша със своите над 1800 вида висши растения е внушителна по размери и разнообразие ботаническа градина на открито. Повече от половината видове растения, описани за България, могат да бъдат видяни на Витоша. А ако продължа със сравнението, Витоша е като природна билкова аптека, съхранила през вековете повече от 500 вида лечебни растения. Лечебните растения са ценен природен ресурс, който трябва да пазим и ползваме устойчиво. Затова планът за управление на природен парк Витоша разрешава събирането на широко разпространени видове билки, като медуница, леворда, еньовче, мащерка, шипка, глок, жълт кантарион, офика, бреза и други само за лични нужди. Събирането на билки на Витоша с стопански цели не се разрешава. А някои видове билки са много редки и уязвими. Такива са жълта и петниста тинтява, елвезиево кукиче, кръголистна русянка. Тяхното събиране дори и за лични нужди е забранено от българското законодателство. Над човешките закони стоят неизменните правила на природата. Дори и най-широко разпространените лечебни растения при неправилно събиране могат бързо да намалеят и да се окажат в риск от изчезване. Сред най-важните правила е да не се събират билки всяка година от едно и също находище, а най-добрите екземпляри да бъдат оставени за естествено възобновяване. Всяко находище има нужда от период, в който билките да възстановят своя брой и лечебната сила, с която ни даряват. Витоша е истинска съкровищница и жива природна аптека за нас хората. Нека бъдем внимателни и да я пазим. Тя ни се отплаща многократно. Бенджамин Франклин е казал: „Времето е билка, която лекува всички болести“. Аз ви пожелавам приятно време и здравословен престой в природен парк Витоша. Това видео достига до вас благодарение на Stripes Group.